Какво е това велико нещо, което трябва да видя? Вулкана? Аз съм много повече от вулкан. Какво? Добре дошъл в пустоща, Кибори. Да, добре дошъл. Какво става? Спокойно, Кибори, тук всички сме приятели. Имам планове за теб и твоите крокодили. Много големи планове. Те мислеха си всички, че аз съм съкрушен. От огъня се раждам аз, пак непобеден. Не мислех, че ще имам шанс да ви обединя. Възможност втора имам аз, днес ще победя. О, имам си план. Дайте ни знак. Да, аз имам план. Вие след мен вървете в плен. Да, аз имам план. Ни всички животни ще викнем. Ще ги обединим, ще слушат мен. И щом аз ги водя, ще е лесно. Пак непобедими, непобедими. За всички други идва край. Те ще бъдат в моя рай. Аз имам план. Вярно е то. Да, аз имам план. Вие след мен вървете в плен. Аз имам план. О, имам си план. Това е така. Аз имам план. Ще бъдем войска. Вие след мен вървете в плен. Да, аз имам план.